Русенският университет обявява ден на отворените врати на 23 март. Факултетите и филиалите ще се представят със свои информационни щандове, а кандидат-студенти, родители и учители ще могат да посетят учебните зали и лабораториите и да се запознаят с възможностите за обучение в университета. Русенският университет е подготвил много награди за средношколците. За контакти 082 841 624 и 082 888 247. Още информация можете да научите от сайта на университета.